Обучение срещу агресията в класните стаи започва във Варненското училище Пейо Яворов. Тези обучения са по програма Еразъм Плюс на тема Еразъм без тормоз и включват най-различни инициативи и игри за създаване на една дружелюбна атмосфера в училище и в класната стая. Как се работи за избягване тормоза между децата, това ще научим сега от Дани Цекова. Здравейте, намирам се в училище Пейо Яворов във Варна. Искаме се да започнем с едно много мъдро стихотворение на Николета от 6-я клас, която казва: "Тормозът е падение, насилието е страх. Аз съм ученик и мечтая да стана учен велик." Това е наистина нещо много хубаво. Малко по-нататък сега ще разберем за проекта, за работата. По принцип в това училище е традиция да се работи за превенция срещу насилието. Ето виждаме тук и табло за борба срещу тормоза в училище. Тук също има послания изписани от децата. Нека сме любезни един към друг, нека се уважаваме, не бъди безразличен, бъди различен. Сега добро утро казвам на Боряна, която беше в Германия съвсем скоро, заедно с преподавателите тук по програмата проекта Еразъм без насилие. Кажи ни сега, ти с какво участва там? Какво показа на твоите съученици, приятели и преподаватели? Аз показах моето стихотворение, което написах сама. Когато вляза в час и видя аз един от нас, унил нещастен и с умен, тогава нещо се пречупва в мен. Желая аз да ви помоля, не тормозете ви и децата, моля, защото чувствам, че щастлива, усмихнати приятели да видя. Хубаво е да видим усмихнати приятели. А сега Димитър ще ми каже пък какви игри ви учиха? Вие какво споделихте? Какво показахте? Какво успяхте да вземете, примерно, тук като опит и знание? Една от основните задачи на проекта беше всеки екип да подготви игра, свързана с темата на проекта. Нашия екип представи игра с цел да разчупим леда и да обединим участниците в нея и да намерим техните общи харесвания. Играта се нарича Странно домино и мисля, че играта впечатли много нашите партньори. Откъде имаше деца, освен от Германия? Сега с какво се връщате тук в училището? С какъв опит? Какво трябва да се знае, за да няма насилие в клас? За да няма насилие в клас, трябва всички да бъдем едно цяло. Всички да уважаваме и да разбираме различните от нас. Да не проявяваме, да не отговаряме на агресията с агресия и да уважаваме и да бъдем толерантни. Сега ще отида при преподавателките, които правят тези неща възможни. Ето тук ще видим и логото, което е изработено от наши български специалисти, нали така, или варненски? От деца, така. И той е спечелило конкурса. Сега добро утро казвам, представете се за нашите зрители. Даниела Лазарова. Госпожо Лазарова, кажете какво трябва да се прави на практика, нека така да започнем, за да се предотврати действително тормоза в училище, насилие, опит. Всеки има някакви различни методи. Има училища, които примерно поставят с десетилетия камери за наблюдение. При вас какво се случва? Всъщност опита на този проект е ценен с това, че да, ние имаме практики, имаме стъпки, имаме определена програма, по която трябва да действаме, когато има такъв проблем, но ние, работейки по този проект, търсим други начини, нестандартни, за да въздействаме на децата, да обострим тяхната чувствителност към тези негативни прояви с цел това да бъде предотвратявано. И така, обостря ли се това усещане на децата срещу насилие, когато се работи по такива проекти? Темата за насилието е особено актуална в днешно време и точно работейки по този проект, ние сме готови, извършвайки превенция срещу насилието. В проекта участват като активна група 40 деца, който е с въздействие върху цялата училищна общност. Включени са родители и наистина проблемите с насилието. Това, което децата ще изработят като краен продукт, книга, пътеводител, ще бъде полезна не само
при нас в училище. Тя ще бъде разпространена и до нея ще има достъп нашите партньори и всеки, който желае в целия Европейски съюз. С това смятам, че ще бъдем безкрайно полезни. Нека да кажем за финал тази книга Пътеводител, кога ще бъде възможно да е готова и да бъде видяна? Проектът трябва да приключи през месец септември 2016 година. Ще имаме готовност на последната ни среща в Люблин, Полша. Там ще се извършват последните довършителни дейности и ще имаме визия за цялата книга. Ще бъде публикувана онлайн, така че ще могат да се възползват от нея. И вие ще я видите, и нашите последователи. За финал, по-добри ли стават децата след такива проекти? Да, всъщност това, което отчитаме и това, което нашите анкети отчитат след първата година на дейност, сега след втората година, наистина те знаят стъпките, знаят какво трябва да направят, за да се преборят с това явление, и ние сме оптимисти наистина, че в нашето училище тормоза, насилието, натрапниците, това явление ще бъде изкоренено. Благодаря ви за цялата тази информация. Виждате колко интересни неща се случват, когато хората имат амбиции и желание да го осъществят. Това, колеги, беше нашето включване от училище Пейо Яворов във Варна. Благодаря ти, Дани Цекова и нейните събеседници, за обучението, които се провеждат против агресията в класната стая.